сме първия съвет на Максимал. Не се заблуждавайте, отново е време за битки. Сега участниците са тук пред мен, заедно с съвета и предстои да разберат нещо много, много важно. Много добре знаете, че във всяка една игра, освен стратегически, трябва да се бориме и за победата. Защото мястото, което заемаме, ще бъде много важно относно развоя на играта. Вчера изиграхте битката. Ние направихме класирането от първо до осмо място спрямо резултатите ви. Разбира се, осмото място за двойката, която се спаси на битките за реванш, а това са Боби и Дени. Аплодисменти за тях. Които автоматично, разбира се, станаха осмата двойка. Сега навлизаме в така наречените преки сблъсъци между двойките. Първата двойка ще играе срещу осмата, втората срещу седмата, третата срещу шестата и четвъртата срещу петата. Нека да ви припомним класирането от играта с баланса и топчето, както и с трасето. На първо място бяха Краси и Рори, съответно те стават противници на Боби и Дени в прекия сблъсък. На второ място в играта, както си спомняте, бяха Морунов и Лили. Къде сте вие? Те ще се изправят срещу седмите в класирането Боби и Елена. Сблъсък между Боби и Морунов, Елена и Лили. На трето място в играта бяха Жоро и Силвия, които ще се изправят срещу Стратимир и Елизабет. Шанс! И последната двойка, четвъртите и петите, Юли и Лора, срещу Хепи Ванче и Стоян. А сега е момента да ви кажа и каква е играта. Първото много важно в тази игра е, че ще играете 2 от 3. Играта е следната. За всяка една от двойките има гума с ръкохватка, съответно вериги. Двамата ще трябва да хванат веригата, а противоположния край ще трябва да бъде другата двойка. При сигнал старт ще трябва да изтеглите тяхната гума до маркера, съответно, за да вземете първата точка. На второто разиграване ще смените полетата, а за евентуално трето, ако се случи едно на едно, ще теглиме чоп. Двойките, които спечелят тези индивидуални сблъсъци, ще продължат напред, а тези, които загубят, ще станат застрашени от отпадане. Сега е момента да се обърна към журито, защото те също ще ви наблюдават, но ми се иска да чуя Емо, който беше над косъм от спасението и чакаше своята битка. Ете. Смяташ ли, че щеше да имаш нужда от Дамяна? Не, тя щеше да си стои до мене, да си ме държи за фанелата. Сам щеше да си дърпа. Да, няма да й дам да пипне, аз си пипам. Виждаш ще стои отстрани, само ще ми вика, давай, натегай. Съжаляваш ли, че не си тук в тази битка? Съжалявам. Аз не. Краси! О. Радваш ли си, че се размина на косъм с битка Семо? Той е Жилов, не дейте го такова подценявайте. Горе-долу си колкото двата му крака като килограми. Ма нищо. Ма ние после си продължаваме битката по-късно. А смяташ ли, че пък Боби е по-лесен противник? Боби въобще не е лесен противник. Аз съм го гледал и във фермата, и тук, и на други места съм го гледал, и Боби въобще не е лесен. Въобще не ми хареса това твое решение. Честно ти кажа. Дайте да си тегла чоп, барем. Добре, стига приказки. Нека да се подготвим за игрите. Ще започнем с първата срещу осмата двойка. Предвидил съм това, че може би не съм с най-подходящите обувки. Ще си сложа другите обувки с Грайфер. Ще изорем нивата. За мен това са една от най-силните двойки. Боби много подценява тях, защото той не е типичният профил от фитнес и такива работи, но Боби работи много. Той има страшна сила. Аз съм го познавам го и съм го виждал и знам на какво е способен. Имаме ли стратегия? Стратегията е запъваме яко в земята и дърпаме много силно назад.
не ще държим, защото те ще дърпат, а ние ще държим така. И като държим така, ти гледа ли си купи? Не. Та стратегия ще проработи, аз ти казвам. Държиш така и те докато напъват, само ще ги изчакваме леко да отпуснат и рязко дърпаме. Това трябва да проработи. А може би, ако постоянно тласкаме ни назад. Ама те ще изтласкват, а така ти си хъбиш самата енергия, когато изтласкваш назад. Според мене трябва да просто се забиеме в земята и да ги държиме колкото се може така, защото те ще дърпат. Ти когато дърпаш, се измаряш повече. Дай да ги изчакаме да се изморят, защото те в един момент ще искат да само да отпуснат, да се наберат и в този момент, в който те се отпускат да наберат, ние трябва да дръпнем на рязко. Добре, съгласен си. Според теб ще проработи. Да. Ние обсъждахме няколко вида стратегии. Краси да. Иска да ляга, аз искам да тегля като магаре. Така че не знам то. Трябва да се нагоди и да имаш няколко варианта и когато стартира играта да се нагодиш прямо двойката. Защото ние не знаем пък те как ще подходят. Дали ще ни излашкат още от старта или ще чакат ние да се поддадем. Това е много важно. Ще видим. Аз мислех, че според мен, понеже те ни превъзложат на килограми, според мен е добре да легнем ни от самото начало и по гръб и с краката да напълваме, за да мога да дърпаме назад. Тогава с цялото тяло ще ги изтласкваме. Докато ако сме прави, тогава мисля, че ще... Тогава има този елемент на люлеене и ти нямаш такава сила. А легнал ли си, имаш цялата опора и на раменете, и на гърба. Пиу-пиу-пиу-пиу. Сега ще ви изядем. Шегувам се. Не се шегувам. Вече сме на играта. Участниците са зад линията. Първите две двойки, които ще играят в преките сблъсъци, са на терен. Боби и Дени срещу Рори и Краси. Сега ще ви кажа по-детайлно също някои неща в играта, които са забранени. Имате право да хващате веригата с длани и с свивка на лакът. Не можете да качвате веригата по-високо от съображение за сигурност, за да не стане беля с врата. Сега сериозно искам да ви помоля преди всичко да играете на макс, но и да мислите за здравето си. Искам да апелирам и към всички останали, които ще играят тази игра. Играйте я, но се пазете и приемайте загубата с достоинство. Не е нужно да имаме караници и скандали. Все пак се стремим да дадем пример на децата си, така че нека по-добрия победи в тази битка. Той сме след 3, 2, 1, старт! Сега сменяте полето и минавате от другата страна. Краси и Рори оттам, Боби и Дени от тук. Така, може ли прекъсване 7 секунди? Кой? Да ги сменя. Кой да смениш? Аз ти казах, че аз не имам нищо против. Защо искаш да смениш? Защо? Защо? Не, защото са обувки с Грайфер. Той ме предупреди, аз му казах, че не имам нищо против. Окей, добре. Боби! Ти искаш да играеш ферпле. Да. Виж какво става? Това не е причината, Боби! Абе, това не е причината, бе, Боби! Браво, Боби! Грайфер си е грайфер, леко хлъзниш, загинаваш. Няма нищо, но това не е причина. Боби току-що реши да смени обувките си и да играе ферплей срещу Краси. Браво, Боби! Апелираме и аплодисменти за Боби. Той е готов за втори кръг. Аз съм готов. След 3, 2, 1, старт! Килограмите очевидно дават голямо значение. Краси обърна! Краси обърна! Още малко!
обърнаха. Още малко! Връщат се Боби! Отново Краси дърпа! Рори! Още малко! Дай! Браво! Спокойно! Спокойно! Страхотни бяхте! Едно на едно, разменяме полетите и се подготвяме. Да, ще имате почивка. Вземете водичка, ако има нужда. Искам да кажа, че двойките теглиха чоп предварително и съответно за първия кръг, в което поле са застанали, те ще имат възможността и в последния при равенство да бъдат. Аз отново ще дигна веригата на център и ще броя от 3. 3, 2, 1, старт! Този кръг е решаващ! Чувате как дишат. Знаете, че това са изключителни спортисти, атлети. Гледали сме ги в различни предавания. Ето това в момента показва колко е тежка играта. Искам първо да се обърна към загубилите и да ги поздравя, защото те очевидно са с около 20 кг общо лично тегло, по-леки, отколкото са Боби и Дени, но те им даваха сериозен отпор, дори взеха един от кръговете. Краси и Рори, отивате в групата за застрашени и ще имате възможността да вземете своя реванш. Готови ли сте да се биете и да продължите напред? Много ясно. Да. Аз това съм дошъл да се бия. Как се чувствате след тази игра? Е, изморени, въздух, издържливо, сила, много комплексна игра. Поздравявам ви още веднъж, а сега ще се обърна към победителите и първите, които отиват напред директно. Боби и Дени, вие вчера бяхте застрашени, върнахте се в играта, сега директно продължавате напред, преминавате през повече игри. Това плюс ли или е минус и как се чувствате след тази игра? Разбира се. Да. Мисля, че е плюс, защото ние вчера тази загуба, която ни прати на елиминация, нас това ни мотивира и малко се мобилизирахме повече, по никакъв начин не сме се демотивирали. Даже се събрахме малко повече и се върнахме по-нахъсани. Ако трябва да бъда честна. И мисля, че сме готови да играем за победа, без да се отказваме за секунда. Тъй като вчера ни беше една от първите игри и със следващата, а и тази, показва колко след всяка една игра се стиковаме още по-добре. Да. Така че за напред само по-добре може да става. Във всяка една игра най-важна е победата, но може би е още по-важно по какъв начин стигаш до нея. И нямаше да ми е окей, знаейки, че съм една идея по-тежък от Краси, а и общото ни тегло на двойката е по-голямо от тяхната.
плюс обувките, които имам, някак си ми се струва по малко по-нечестен път, за да стигна до финала. Тоест, да спечеля битката. Така че прецених, че по-правилно е да имаме по-равен шанс и старт. Fair play. Първоначалната ни стратегия беше да се опитаме да ги разиграваме малко по фланговете, само че в последствие, като погледнахме малко по-подобно на трасето, видяхме, че не е достатъчно широко, за да ни позволи това нещо. Така че ще се напасваме според играта, но просто ще гледаме, сме по-злобни от тях. Ами ще се опитаме, примерно, телата да са ни по-назад. Да. Ще се опитаме от началото да ги дръпнем по-рязко, за да изпуснат те. Мога изпуснат и гумата, да знам, всичко се случва в тази игра и дърпаш. То тук нямаш някакви много стратегии. Да откат. Да. За нас тази игра трябва да е спринт, не трябва да е маратон. Трябва да е спринт 100% да приключи в първите 30-40 секунди. Това ни е целта. Първата битка приключи. Краси Джунов претърпя контузия. Ще видим по-късно дали ще бъде в състояние да продължи играта. На терен вече са Боби и Елена срещу Морунов и Лили. Ние теглихме чоп и Морунов и Лили избраха стартова позиция от тази страна. Искам също така да благодаря на нашите партньори от QL, които осигуриха достатъчно количество вода с колаген, която да успява под някаква форма да възстановява нашите герои за следващите битки. Една идея към Боби трябва да минеме, защото съм фанал жълтото. Ето това е. И броя след 3, 2, 1, старт! Край! Ба, изследвахме добре ли? Добре ли сте? Да. Точка за Морунов и Лили. Доста е тежка играта физически. Виждате, че освен паднем ли само дръжка назад? Чули? Цялото тяло, напрежението в ръцете е огромно. Така че просто няма нужда да говоря, ще ги гледаме какво ще направим. Изгубихме ръвно. Двете двойки, моля ви, хванете веригата по най-възможно най-удобния за вас начин. Аз ще дам сигнал отново. 3, 2, 1, старт! Отпъздаха се двамата поне също време. Точно те, Бобка! Отпъздаха се поне също време. Шумчинска сила! Браво, Бобка! Отпъздаха се поне също време. Браво! Як и мъже! Тук се хвостам на един други. Нищо, няма как. Ама, да. Пак кръско от началото, чули? Добре, да. Това поне по-шивано. И те се хузнаха тук като нас. Да ставаше така. Не така. В смисъл, много на контра. Просто не трябва да се хузга. Боби, в момента мисли стратегически, нахвърля си допълнителна пръст на местата, където извадиха тревата, за да не е толкова хлъзгаво. Морунов се събира, момичетата са готови. Морунка, Боби, добре ли сте? Да. Чувствам, че сте готови? Да. Добре, ще хвана маркера, малко към Боби. Малко към Боби трябва да мине. Точно така. И бори отново. 3, 2, 1, старт!
няма, чисто е. Край! Значи, въпросът е да не я скъса от тази страна, от татка да не стъпи. Елате при мен. Елате при мен и двете двойки. Физически сте добре, няма контузия, не се е случило нещо фатално. И така, блъсъка между Боби, Елена и Морунов и Лили приключи с победа за Морунов и Лили за 2-1. Как се чувствате, момчета, след тази битка? Първо ще се обърна към загубилите. Боби, Елена, как е след тази битка? Имате ли някакви притеснения? Не. Готови сте, влизате за първи път в застрашените. Това без значение. Ти вчера ми сподели, че би било готино и да бъдеш и там, за да играеш повече. Ще играеме повече игри, какво толкова? Те са супер съперници, така че няма никакъв проблем сме паднали. Трябва да паднеш някога, за да спечелиш после пак. Честито на вас, продължавате напред заедно с другата двойка, която вече се класира. Как се чувстваш, Морунов? Значи, добре се чувствам, но първото нещо, което искам да им кажа на тях е, че винаги във всеко едно нещо е така. За да се научиш да печелиш, трябва да се научиш и да губиш. Когато се научиш да губиш, тогава вече почнеш да печелиш и не знам дали някой ще те спре изобщо. Така че това е най-важното, това е урока, който трябва да си вземат, ако аз съм сигурен, че те го знаят това, но хубаво е всички да го знаем това нещо. А иначе до самата игра, аз не очаквах, че така ще се развие развоя на играта. Доволен съм, разбира се, сега не мога да кажа, че не съм доволен. Победили сме се пак. Да, ти се чувстваш и малко болен от спорта. Ами да, нещо температура имаше и много-много не съм спал, ама сега съм добре. Тук ме подкрепят с разни допълнителни добавки. Да. Добре, Лили, как се чувстваш отново? Аз искам да кажа, че се чувствам изключително горда от моя съотборник. Това беше изцяло негова игра, въпреки физическото му състояние. Той даде всичко от себе си и аз преди играта му казах, че най-голямата сила, тъй като той не се чувства физически добре, той каза, аз съм силен тук, аз казах, че това е най-голямата сила. Така че за мен психиката е изключително важна в тези игри, не е само физика, много е компонент на играта. И аз съм изключително горда, той за мен е днеска герой. Не се подценява, ти също даде много за своя принос в играта. И така продължавате напред. Отивайте да почивате, вие се подготвите за реванш. Продължаваме с следващите двойки. Имаме стратегия да дърпаме здраво и да ги отнесем още с първите две точки. Мислям да съм първият отбор, който ще побира с 2-0. Имаме някаква стратегия, ще видим дали ще проработи. Искаме да им дадем малко аванта, ако тръгнат рязко. Те ще тръгнат животински рязко. Да, потенциално да паднат. Рискът там е, че мога после просто да си побягаме към тяхното поле. Идеята е да ги пуснем една идея, просто да тръгнем след тях, те да паднат и тогава рязко да ги издърпаме. Въпросът е, че божа работа, дали ще се получи или не. Ама всичко трябва да пътим. Риск е, ама нямаме друг избор. Ние играем ден за ден, трябва да дадем всичко от себе си, независимо от противника. Защото нашата цел си пак е... Първото място така е, но в никакъв случай не подценяваме Елизабет и Стратимир. И точно напротив, защото много хора се мислят, че силово сме най-силните тук. Това пада голяма отговорност на нас и наистина усещам напрежение. И смятам, че ще бъде много спорно, независимо, че те чисто и може би физически са по-слаби от нас. И имам наистина сериозно напрежение в тази битка заради очакванията на всички. И наистина ще се напъна много. Отново сме тук, два от сблъсъците вече преминаха, на полето са вече другите двойки. От моя ляво са Стратимир и Елизабет, от моя дясно са Жоро и Силвето. Готови сме за този сблъсък, раздайте се, пазете се, дайте всичко от себе си все пак, защото играете за продължаване напред в играта. Аз ще фана маркера и ще дам сигнал, когато вие сте захванали също. Малко към Стратимир, малко към Стратимир и Елизабет. Ето така. 3, 2, 1, старт! Виж. Другия вариант е от началото малко опора,
пускаме. Това беше просто мега бързо. Аз дори не можа да се поместя. То много хап. 1-0 за Жоро и Силвето. Ето че прокобата за дясната половина, моя дясна половина, вече е мит. Пак същото, с крака, лашкаме ги. И така, двете двойки са вече отново на терена за втория кръг. Елизабет, Стратимир, готови сте ли? Да. Жоро, Жоро Силве, вие също сте готови? Пожелавам успехи на двете двойки. След 3, 2, 1, старт! Ние само не говорим само. Абсолютно безопелационна победа. Първата чиста победа с 2-0. Елате до мен. Очевидно, очевидно сте доста по-лекички физически. Видимо. Как се чувствате първо към вас? Аплодисменти за загубилата двойка. Елизабет и Стратимир. Стратимир, ти ми. Искам да кажа по-смешно. Ако има нещо, извинете. Знаете, в Максимал игрите по някой път чисто килограмите са в плюс, друг път са в минус. Как се чувствате вие като загубили в момента? Какво можете да кажете за играта? Имахте ли въобще някакъв шанс? Е, не е нещо неочаквано, имахме някаква стратегия, просто бидони, смисъл, здрави бичета, браво, евала, зад което. Много е. Това е, ще се борим следващата битка, даваме Макс. Отивате за реванши, ще играете пък още допълнителна игра. Е, да. Добре дошъл при бойците, това е проклятието на бойците. Това бе! Добре! Не съм свикнал. Честито и на победителите. Честито! Нека искам да кажа нещо. Разбира се. Всички очакваха, че тази битка ще е наша. Аз знаех, че ще е наша. Искаше ми се да е от две директно. В интерес на истината, от първите няколко, които играем вече трета, тази имах изключително много напрежение, защото в никакъв случай не подценявах Елизабет и Стратимир. И наистина изпитвах, че ще се пръснам от това, че си викам, а сега го паднам на ошемят. Ева хора, от това, че наистина предизвикахте страх в мен за тази битка и го казвам наистина чисто откровено. Добре. Аплодисменти! Мятате ли, че бихте имали каквато и да е конкуренция, която и да е двойка в тази игра? Да. Специално. А, в тази? Ами, според мен с Боби и с Данислава, ако играехме, чисто килограмово сме горе-долу, може би, и еднакви. Може би със Емо, със сигурност, ако беше в тази битка, най-вероятно можеше и да летиме в обратната посока. Да, със сигурност ще да има двойки, които да ни предизвикат още повече. Добре, продължавате напред. Да. Честито. Благодаря. Вие се гответе за реванш. Продължаваме и с последния сблъсък само след малко.